Our time has come. We will not only run this city. We will own every alleyway, every street and every avenue. През 1865 година в Ню Йорк имаше справедливост. Но само за тези, които можеха да си я купят. И тези, които можеха да я понесат. Ченге, всеки петък в 22 по Epic Drama.